Още един хакер, мамо! Имаме няколко хакера. Те са отгоре там. Се отидем с фурхон. Гледай какво правя, бе! 4 хакера в базата! Има Там са хопното 4 хакера. Да. Гледайте какво бърса, как... Гъркия спарка. Умирам! Рептойка. Хелп, аз не мога да изляза в вратата, те ме бият тук, аз не Не, мога. те, ама Ама ти- да ги снимаме. Йордана май Ако бесен, бързо да. Гледайте го, нок. Пусна го като видео, че снимам. Аз ли го убих? Оти съм би Господ. Викайте ми Господ, убих хакер. Но той как се го убия? То са много кейп, давай, умирам. Те имат аутополжен, брат. Хилва съм му. Гледай как се Ама хилва. поне мене има хилва. Държи меча и се хилва понякога. Дайте до него някак да Тук ходим. всичките са хакове, брат. Базата ни е До пълна с как той хак. да... Но хора, гледате ли Няма просто? да ни база, Гледайте какъв е става на лактик. Просто То, съм брат, ги или не? мързел. Мързел ги е да са... Абе, мълчи, бе, ще ни баннат! Само казвам, че са мързеливи. Това обида ли е? Те ни са 24/7, като нас. Аре, уби хакера! Те Уби просто си хакера! имат личен живот. Ето към Нямат време и на нас трябва да ни е гадно, защото имат Аре, цели тая, жизни. то се сам в базата атака. аз. Не ги обиждам, но просто се залявам другите, Сега които сега не са викаш хакери. ти, Маре, умирай. Аре, без Тимо. И тия хакери, ако гледат този клип, аре спрете какво е интересното да хаквате. Това е китма, просто да се забавляваме като какъв факса, ама без да се банваме с no limit айтами. Кажете ми какво е забавното да сте хакери. Искам отговор. То не е хак, тук където е вътре в момента. Хак е мина през вратичките преди малко. Аз убих оня хакер, дето ауто потваше. О, 600. Аз не взех нищо хубаво. Ама да не честна пак. Маре, сега да ми дойдат. Къде е оня другия? И то ще мре. Вече се разгърли с някакви други никове. Ама аре да влезнете хора с став акаунтите си и да ги банете. Его, дойде! Не го питам, просто вам моля, много тъжно. Влезте си и ги банете, ре! Те идват! Айде, то се рипто. Тук е хак, то се хак. Ай, си качи! Бегай! Къде сте, бе? Чао. И аз бягам. Ай си чик трап. Ама един дет бъни хофа. Снимай. Тапанар! Абе, що пуснала и двамата умрях. Тапанар! Илчев promoted to head mod. Кой? Илчев. Това е чит брейка, хора. Не е хак. Добре. Сега по... Вече. Сега по... си трябва. Как му е името? Чел. Аре, ла, бе! Това е вече. Мат! Аре, спис. Маля те. Добре, тия са Чакай, на в холма не става меле от хакери. Да? Ти това го... Да, искам то клип да ми го пратиш по скайп и аз ще го пратя на Тамата. Някой, да, пращай този клип. Колко бе? Какво той е да първо? Не, мамо! Поне да снимаме малко пипи и това беше за Лени много голям проблем. Кой Максим? Какво? Няма да стане, брат. Аз се хвърли долу. Тук си сто отворено, бе! Райп.
наистина, ако можете да ми пратите някаква хубава. Помагайте, помагайте. Помагайте на Винкера. Аз трябва да пия. Аре бе! Чакай бе, чакай, кажи му на то, не дей го би, спокойно. Той мене да Кажи- ме бие, бе! Да, той наби, брат. Ей, ще го убив. Той преди малко брат на трап. Би го той, брат. Оставай. Няма. Убивай го. Ай, бойко той. Той брат ще ма трапва, до преди малко ма трапва. Убива ма. Аз да не го убия. Айде, рип. Фак, това ма затвори. Аре, брат. Нядай, то... Да не да пълва. Вижу колко е жалък, брат. Аз си ще ма полва. Взем трап и какво ще правим? Това е идеята на това. Тук спирам да го гоня. Ми убива, брат. Да, Той съм само тъпа. трапва това, бе. Аз си купа, бе. Аз викам конь, да не съм килнал някой някак. Си видяхте Рейп. нещо стана. Рип. Аре, идвам, хора. Дано на вас да ни ви лаги, ама на мен малко ми лаги. Само ви гледате и 20 FPS. Тука. Аз ме съм с 50 FPS, едва ме двам. Искам ти компа. За колко го продаваш? 5 лева. Дай. Само да ми е 5 лева. Трагично положение си. Ай го. Ох, стига де. Не дей го гони това, брат. Той само трапва. За кой имаме човек в базата? Абе, то хак! Как? Май спи. Аз взех ти погадя. Добре, брат. Аз го трапнах. Долу ни е отворена вратичката. Пада един в трапа. Къде е отворена вратичката? Би го, аз сега се го арчертагвам. Никъде не е отворена вратичката. Може ли отдолу да ни улети или пак трябва да цепя красното едно? Не, той вече го отваря нас. И хора, тук има... Ето, вижте го този хакера. И аз имам един друг, където си имам собствен факсън. И ако искате... Ще покажа кома... Това не трябва да става повече от 15 минути. Ако умага сега... Айде, това. Добре, а сега трябва да ви покажа базата в моя собствен факсън. Какво? Говоря на YouTube сега, бе. Добре. Моя друг погашно, който има собствен факсън. Стига, много логичен късмет има. Това е епизод, казвам различни Спарта? Не, Спарта? не, Мълча. Спарта? не. Ела с Барт. И ми дръж тренд. Убихме един, който ми направи един тип Помня. и опитва да настигне. Бързо. Близо Пак. до плана. Има един такъв хубав трап. Има и тук сейфовен трап. Шумра! Има рип. Аз съм с една полшенка на това. Отворим. Да, писете в коментарите дали искате в факсена. Айде, това беше. Бай.